Сега ще видите как се прави. Ерела. Добре, не видях. Втори опит. Ерела зомби такова. Това зомби като застане там и ме изнервя. Аре, сега да видим. Ай, спре да отиваш там, бе! Дразни ме като отиде там. Дразниш ме. Разбра ли? Идвам тук. Ти отиваш там. Аз идвам тук. Тук. Дразниш ме като отидеш там. Не може ли да прескачам? Таман бях на процес. Ще ме следваш. Колко бързо се едно се телепортира. Здравей! Как прекара лятната ваканция? Аре! Дразниш ме! Как се минава това изобщо? Аре!